Когато аз реших да премина през курс за софтуерно тестване, си отделих време и си направих мое проучване, кои са академиите, които предлагат курсове за Quality Assurance, каква е структурата на курсовете в различните академии, каква е тяхната насоченост, също така и времетраенето и най-вече каква е реализацията на курсистите след като приключат всяка една академия. Интересът ми надделя и аз се спрях именно на JQA академии. Причините са няколко, но те са от съществено значение за мен. Освен теоретичната част, която неизменно се придобива, преминавайки през курс в която и да е академия, тук в JQA академии има съществена практична част. Работи се с различни тулове, които в последствие ще се използват в реална работна среда. Курсът е менторски, всеки един курсист преминава през него със собственото си темпо и изцяло може да разчита, когато има нужда от насоки от менторите. Но това, което най-убедително привлече моето внимание, е възможността за реализация след като приключа курса. Препоръчвам JQA Academy, защото освен практичната и теоретичната част, както казах до момента, която неизменно ще натрупате тук, ще усвоите много ценни насоки как успешно да преминете през едно интервю и как да се реализирате след като приключите своето обучение.